едно абсолютно разделение. Това ни прави слаби, изолирани и практически невъзможни да служим на нацията. От тук нататък вече съмненията за това кой какво е обещавал за Северна Македония стават много неясни. Виждате със сигурност този хаос, в който изпадаме навсякъде. Той е във външната политика, но той е в икономиката. Той, ако щете, в парламента, ще го каже с голяма доза съжаление. Някакви случайни хора, водени от омраза, а омразата не е градивно. Не е градивно чувство. Влязаха във всички институции, изчегъртаха всичко възможно, включително и постиженията на българската външна политика, на едно достойно председателство на България на Европейския съюз и място, което вземахме. И като почнете от тази външна политика, стигнете до еврофондовете, плана за възстановяване, навсякъде виждаме рушене. Рушене и рушене. И никаква градивност, никаква дългосрочна мисъл. А ако пък една толкова чувствителна тема, като казуса с Република Северна Македония, води отново до деградация, рушене, игрички, задкулисие и липса на прозрачност, аз не считам, че тези хора имат правото и самочувствието да се наричат А-отбор на България. Но ето, понеже сега сте критичен към А-отбора, понеже, как да кажа, политически кръстник, ако може така да се каже, сте на Кирил и на Есен, като бизнес, като поведение, като темперамент, бих казал, вие сте много близки. И сега изведнъж сте толкова критичен. Вчерашното учредяване на Продължаваме промяната като партия обаче говори тъкмо за обратното, че вие казвате хора, които идват днес и си отиват утре. Така ли е наистина? Ще удържат ли Кирил и Асен на политическия натиск в страната? За мен това е един популистски проект. Винаги съм казал от самото начало. Много често съм казал в своя интервюта, че не съм се съмнявал специално за Кирил в неговата добронамереност. Но резултатите днес са отчаяващи. Отчаяващи. И ние трябва да не си затваряме очите за това, което се случва. Българската държава е оставена на самотек. Създадена една коалиция, която безспорно е най-слабата, най-непрозрачната в историята на демократичния преход. В тази коалиция невъзможното стана възможно. Например, ДСБ да бъдат заедно с БСБ или, например, един чисто популистски проект, който популяризира червени ферарита, чалга и лидера му е изрисувал на гърба си татуировката, че заведе всички фада. С рапърската култура на Продължаваме промяната гледахме вчера и какви песни се пяха в Пловдив. Но всичко това е култура на отричане и за съжаление береме резултатите на това. Като стигнем, според мен, от чисто историческа гледна точка, като човек, който се опитва да гледа над нещата, бих казал до тук трите исторически постижения на това правителство. Първо, имаме най-слабата, непрозрачна, неработеща коалиция изобщо в историята на България, която се клати всеки ден от скандали. Второ, имаме за пръв път в историята на България незаконен арест по донос от министър-председател, като свидетел на човек с 18 обвинения срещу бивш министър-председател, който бе арестуван пред децата си по време на вечеря със странната идея, че тепърва ще се търсят някакви доказателства. Това не е върховенство на закона. Това е взривяване на върховенството на закона. И аз си мисля, че до тук това е историческото, което това правителство е постигнало. И третото, което бих искал да кажа, последни по плана за възстановяване, последни по еврофондове, последни по вакцинация. Абсолютно неразбрани показа с Република Северна Македония. Сега вече и дълбоко разделени, с неясни координации между самите управляващи. Всичкото това ме кара да бъда голям песимист и да се замислям, че всъщност отвъд маркетинга и добрите идеи, изпълнението е лошо и не знам до кога ще изкарат така.